И какво сте хора? Да, вие сте с този следващия клип и това днес ще играе Clash of Clans. Повече неща след да играе и Real Drift, но сега може да си остава така. Али остане тук? Добре. Какви неща? Съм най-развития. Мога да кажа даже, че съм мръж. Окей. Бризбой. Окей. Добре, това е. Това е момче. Кажете ми, дали да изключа звука като в това в Clash Royale и там пишете просто да, аз ще знам за какво и да, да, ще чакаме колко дем, още джема ми трябва, окей. Аз нямам биодари. Това е проблем. Хайде пък сега да атакнем. Това. О, да, има от всичко. Добре. Къде съм? Добре, почва. Рейдж. И половината му елексир, бай каза. Добре, и едното почти умря. Да, и да. Тези тук колектори пътнаха и няма за доста елексир, да кажа. Доста, все пак за мен са много. Събирам и без това отделно, бих казал, да, много са. И хелрите, да фък, бим хелрите. Оли фък. Добре, има два, което пазят и това на мен ми хареса. Доста ми хареса. Дошъл съм тук за елексир. Съм дошъл за звезди и разни други. Не, даже звездите не ме бъркат. Ли ще взема няколко, или ще взема повече. Все едно и също. За мен няма смисъл. Окей, Барбаренка, Барбариан, Кинга е тук. И давай, драконче. Давай, драконче. Аз искам да почнем да отиде към това. Към тази хала. Да, има ни много пичове The Clashers. Аз тях гледам и за Clash of Clans, Clash Royale, все едно. Ние го правим с шушка, до шушка. Аз дойдох тук за елексир, както казах. Мисля, че си тръгнах доста добре. Деба ни ми даде да му взема ръка. За мен това е добре. Той иска да направя коно. Аз още ще кажа но. Нет. На това решение. Нека да пуснем една. И кое да направим, вземете пари, окей. Да, ще имам голем, голем. И нека си пуснем армия. Добре. Тъй като ми трябва много елексир.
Те какви са? Добре, хай не пише. Don't attack me, what? Какъв той е? Дали е са? Сериозно? Ти този е бронз лига 1. Колко много купи е стигал? Окей. Този... My God, ще го add friends. Да му видим плей. Клана. Окей, то няма никой в клана. Добре. Сигурно, защото е ръж и това не иска да го атакват. Я. Спаде. Да, аз съм ръж. Някой ми каже, вау, ти си толкова силен. Аз не, аз съм ръж. Да, познах тази Арчер кула да се прави. Ще имах. Имам сама на нос. Ми трябва дори на 9 да. И сами трябват много билдери. Поне 3, айде. Не са много. Сега като ми се направи армията, стана от. И мисля, това да е този епизод. Още ларове няма в моя клан. Още ларове няма, но и трето ще 3 човека. Ето, вижте ги. Топ къфа. О, той ще обтикна тогава. Кекот. Не, какво направи, бе? Какво направи, бе? Кланове няма да има. Първа така. Мисля, това е то за този епизод и бай-бай, това ще